Твой ден продължава след рекламите. Влизаме в чисто политическите теми в студиото. Искрен Митев, член на Комисията по външна политика и депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, господин Митев. Добро утро. И честита нова година. Честита. Дано да е по-добра от предната. С вас ще си говорим най-вече за Шенген, решението за приемането на България по въздух и вода. Преди да влезем в конкретика, обаче искам да ви кажа какво преди известно време, тук сутринта на гости беше Румен Драганов от Института по туризъм. Попитах го какво е мнението му на него и на бизнеса за това частично приемане на България в Шенген. Той каза, това е обида. България все още не е истински член на Европейския съюз и това е унижение. Моята информация е, че туристическия бранш се развива много добре. Върнаха се даже над нивата от 2019 година, така че като цяло смятам, че този сектор в момента е в една, така да кажа, завидна позиция. Не смятам, че унижение е това, което се случва. Смятам, че България отговаря на условията. Трябваше да бъде приета като... Тя е приета като пълноправен член, а това, че ставаме част в момента на границата с по въздух и, и морската граница вече стават без контрола, който беше преди. Една изключително голяма победа, която ние трябва да отпразнуваме. Има какво да се направи още по въпроса. Ако минем към официалните документи, споразумения и така да кажем анекса, който стана между Европейската комисия, Австрия, България и Румъния, ще видим всъщност, че това, което предстои да се случи, е много важно и много съществено и много смислено. Преди да влезем в какво предстои да се случи, обаче, да ми обясните, що не е унижение. Аз ще елементаризирам малко темата и ще го направя последен. Тъй като вие казахте, изпълняваме условията, изпълняваме техническите изисквания, знаем го всички. Ако вие имате договор с работодател, който трябва да ви плати 10 лева на края на месеца, той се заина тие 3 месеца спорите дали да ги плати и той накрая ви плати 5 лева. Вие ще излезете ли, ще кажете, това е изключителна победа? Смятам, че примерът не е добър. Защото не влиза в детайли това какво се случва. Вижте, България не е поредната държава в средата на Европа, която е заобиколена от европейски държави и виждате ли отварянето на границите и свалянето на всички бариери за свободно преминаване ще няма да направи кой знае каква промяна. България е външна граница на Европейски съюз, ние си граничим с Турция. Всъщност граница с Турция е една от основните теми, дори в анекса, който е подписан. Тук е важно да отбележим също, че си има и технически период, който трябва да мине България, за да може да приеме тези това свободно преминаване. Така че смятам, че абсолютно естествено, ако хората си отделят малко време да се запознаят как различните държави са ставали членки на Шенген. Няма нито една друга държава, която става първо по този начин на разделени. Има. Австрия е държава, която първо е била, тя е получила вето от Германия заради проблеми в сигурността, така че дори Австрия е минала на два етапа. Но... Тоест е влязла първо по суша и после по въздух и по вода? Или... Да, първо по въздух и по вода и 2 години по-късно е влязла по, ако не ме лъже паметта, е влязла по суша. Тук е важно да се каже нещо. И то е, че България... Сушалката режисираме пита и ние ли 2 години трябва да чакаме за сушата? Вижте, България има много сериозни предизвикателства и затова се искат много сериозни решения. Смятам, че за 6 месеца се направиха неща, които не бяха правени последните 5 години. Знаете, че последният прогрес по темата Шенген беше преди 5 години, когато ставаме част от системата на Шенгенската информационна система СИС. В смисъл, 5 години минаха от тогава и трябваше да има редовен кабинет, по начина по който го има с всички трудности и предизвикателства, въпреки всички информационни войни. Въпреки това, че казваха, че трябва да приемем 6000 мигранти, което това е абсолютно тема, да, невярно. Трябва да обсъдим това. Защо не е вярно? Трябва ли България да приеме повече бежанци? Въобще откъде се появи тази тема? Има ли нещо такова в договорките? Няма нищо такова. Всеки може... Документът с условията е достъпен. Всеки може да го види. Той е около 2 странички. Вътре има 5 точки, които се разглеждат. За мен важната част от тези точки е следната, че Европейската комисия ще инвестира значителни, просто опитам да си го преведа, значителни средства в това да подобри материалното състояние на границата между България и Турция. Ще се инвестира в техника, дронове, коли, които да могат да се движат по оф-роуд, машини и така нататък и така нататък. Освен това, поне 3 пъти ще се увеличи броя на служителите от Frontex, които ще... на броя на служителите от Frontex, които ще
гарантират, че няма да се случва нелегално преминаване пред границата. Защо не е вярно? Защо не е вярно? Само секунда да обясним. Повечето служители, повече техника. Това означава, че ако има по-голям наплив от мигранти, ние повече ще ги хващаме още самото на начало на граница. Това означава, че ще ги регистрираме тук. Регистрираме ли ги? Те отидат ли в Австрия, тя ще има право да ги върне тук. Това е логиката на, на твърдението, че ще има повече мигранти в България. Вижте, тъй като ние в момента не ги регистрираме, знаем всички, това е причината България да има малко мигранти. Така. Условието да се регистрират мигранти в държавата, в която за първи път влизат. А България е външна граница, ще влеза за първи път. Ще влеза за първи път. Е от Дъблинското споразумение. Дъблинското споразумение номер 3, което е от 2013 година, точно така, което е прието преди 10 години. В момента какво се случва? Ако каналджиите прекарат нелегални мигранти през граница на България и те стигнат в Австрия, Австрия трябва да установи коя е държавата, през която са минали. Има такава информация, че каналджиите учат мигранти да не казват през коя държава са минали, защото според Дъблинското споразумение, държавата, през която са минали, има отговорност държавата, за пребиваването на тези мигранти. Точно така, през което са влезли за първи път. Така че за миналата година броя молби, които е направила Австрия към България, са около 150. Така че информацията за хиляди мигранти, които ще бъдат регистрирани и ще влязат в България и ще бъдат отговорност на България, едва ли не ще почнат да населяват нашата територия, е невярна. Тя се опроверга многократно. Това са 150 самоубити за връщане, обаче това са 150 човека, за които Австрия може да докаже, че точно така, се отбългаря. А колко са прек? Тези, които не може да се докаже? Вижте, опитам се да разбера защо се отрича факта, че повечето служители на Frontex, по-сериозното технологичен напред на граница, означава повече хващане на мигранти и повече регистриране, разбира се. Твърденията, че едва ли не ще се превърне, че има мигрантска криза, най-вероятно наистина са преувеличени. Но защо не се признава факта, че да, ще има малко повече мигранти в България, защото преди 10 години страната ни е подкрепила Дъблинското споразумение? Вижте, мигрантска криза има и тя ще продължава да има. И България или може да трябва да... Или ще бъде в ситуация, в която ще трябва да се справя сама с нея, или ще бъде в ситуация, в която цялата Европейска комисия, Европейски съюз, държавите от Шенген ще помагат. Това, че ще се инвестират средства в това да се подобри състоянието на границата, смятам, че е в полза на България. Ние, каква е алтернативата всъщност на това нещо? Не знам, вие сте политиците, вие преговаряте с Австрия. Да. Например, една Нидерландия вече няма проблем с нашите... Ветото на Нидерландия беше предизвикано поради друга причина. То беше свързано с върховенство на правото и корупцията. Да, това, което се случи последните 6 месеца. Да, политиците в България изпълниха условията на Нидерландия. Само, че ние, за да изпълним условията на Австрия, трябва да постигнем неща, които не са заложени в техническите изисквания. Това е големия въпрос. Да, но те са подобрения за България. В крайна сметка, ако имаме по-добра техника, повече хора, които са на границата, по-добри съоръжения там, това не е ли полза на България всъщност? И тук говорим за, освен технически, за информационен трансфер, за едно съвсем ново ниво на интеграция на България. Това е много голяма победа и всъщност опита да се, тази победа да се усмее или да не бъде отпразнувана е свързана с пътя на България към Европа. Че ставането на част от Шенгенското пространство е поредната стъпка на това да бъдем част от Европа и то важна част от Европа. Не да се редим на други линии на летищата. Казват, ами то само по въздух. Ви знаете ли, че около 500 000 души всяка година пътуват по въздух? Това малко хора ли са? Не, но хората казват, че след като се мине security чека, проверката на документите отнема 5 минути. Не е нещо, което да е, кой знае какво предимство. Те първо ще изпитаме удоволствието от това да сме част от Шенген и аз вярвам, че ние ще извървим пътя и следващите процедурни стъпки да станем част и от сухопътната граница. По-важният въпрос за Шенген, всъщност това, което е важно за България, е от икономическа гледна точка. Имате ли данни какъв процент е търговията на България с Европейския съюз по отношение на търговията по въздух и по вода? За сушата е ясно, там е големият икономически плюс. И ще има ли такъв обаче от търговията по морската търговия и въздушната търговия? Последните данни са около 15-17% са стоките, които пътуват по вода и само луксозни стоки в много така високия ценови сегмент пътуват по въздух. Така че, пак казвам, тук голямото предимство е за хората, които пътуват с самолет и ние очакваме
Първо, то е поставено като ангажимент. 2024 година това ще бъде обсъдено на съвета на... В... Кое? Влизането през сухопътните граници. Сухопътният Шенген ще бъде част от обсъжданията и той е заложен като ангажимент. Това не е нещо, което никога няма да се случи. Няма държава, която да е минала, както казахме, Австрия, на Австрия от нея 2 години. Аз вярвам, че България, понеже вече отговаря на условията, при положение, че има такава сериозна заявка от нашите партньори да бъдат изпълнени всички условия в анекса, който е подписан, смятам, че ние ще успеем. Очаквате ли следващата година да го направим? До края на тази година България да стане истински пълноправен член на Шенгенското пространство? Това зависи от способността на, и на нашата система, как, не само физически, но и информационно, да стане част от пълноправна част от Шенгенското пространство, да можем да интегрираме всички заложени мерки. Смятам, че е абсолютно възможно. Това се става въпрос за слагане на повече хора по границата, за закупуване на техника, за добри примери. Трябват ни добри примери и смятам, че е абсолютно постижимо. И пак казвам, трудностите пред България изискват много сериозни решения и смятам, че това правителство успя да покаже, че може да ги прави. И виждате колко години отне, за да станем част от въздушния Шенген и това е голяма победа. Трябва, трябва да приключваме. Вие сте част от управляващото мнозинство в Народното събрание. Вашите представители са по-голямата част от Министерски съвет. Какви ще бъдат основните приоритети на Министерски съвет и на Народното събрание през настоящата 2024 година? Пълната ставена на абсолютен пълноправен член. Пълноправен член. Не искам да го наричам пълноправен, защото ние вече сме пълноправен член. Ние сме пълноправен член и участваме във всички взаимоотношения, но довършване на тази, на това, което започнахме и разбира се, за мен най-важно би било изпълнението на бюджета. Както го изпълнихме последните 2 години, нека всички неща, които се случват, които сме заложили да бъдат изпълнени като мерки, това е за мен най-важното, което трябва да направим, както и стъпките за еврозоната. Знаете, че следващото нещо, което голямо нещо, което ни предстои, да станем част от еврозоната. Май месец, което... най-важният месец за България през тази година. Благодаря ви много. Искрен Митев, член на Комисията по външна политика и депутат от Продължаваме промяната, Демократична България ни беше на гости. Чухте неговото мнение. България, надяваме се всички, ще стане пълноправен член на Шенгенското пространство до края на тази година. Той обясни, че приемането ни по суша, по въздух и по вода е изключителна победа и че най-важното, може би, успокоение е, че не ни очаква никаква мигрантска криза. Така, твой ден приключва. Останете с каналите на Нова Нюс.